Популярността и успехът й са всепризнати. Лепа Брена изминава целия път от бедността към лукса, а той не винаги е бил постоян с червен килим. Кои и какви са изпитанията, през които е минала сръбската музикална икона, ще разберем от разговора и с Кристина Петрашкова. Много ми е приятно да ви представя една от големите звезди на балканската музика, Лепа Брена. Яко съм сречна. Изключително съм щастлива, че отново съм в България. За мен е долазък овде. Моето идване за мен е голямо удоволствие, защото винаги ме подсеща за концертите, които изнасяхме някога в България. Некада давно. Не мога да не изразя възхищението си от начина, по който изглеждаш. Очевидно това е ген, но може би и допълнителни усилия се полагат: диета, спорт, пластична хирургия. А знаете како? Моят идол в живота винаги е била моята майка. Считам, че майка ми е била много по-хубава, отколкото съм аз днес, отколкото Лепа Брена. Съм я данас Лепа Брена. Храната и моят строг режим е нещото, което влияе на моя външен вид, защото моята философия е следната. Човек е това, с което се храни. И не е пластичната хирургия. Поели и просто како живите. Мислила ли си някога дали, ако не изглеждаше по този перфектен начин, щеше да постигнеш отново толкова голяма кариера? Па искрено да вам кажа... Да бъда честна, когато започнах да пея, тогава аз смятах, че не изглеждам никак перфектно. Тогава реших да отслабна с цели 20 кг. Усъвършенствах пеенето си. Стараех се да бъда в добра физическа кондиция и да избирам хубави песни, които ще се харесат на публиката. Това бе формулата ми на успеха. Кой че публика волете? Няколко поколения са те възприемали, освен като изключително голяма певица, и като секс символ. Притеснявало ли ви е или по-скоро е помагало в кариерата? Я лично мислим... Аз лично смятам, че всяко момиче, което е на 20 години, е секс символ, защото днес, където и да отидете по света, можете да станете секс символ. Просто отидете в секс шоп, наемете момиче за 24 часа или пък за 15 минути и ще имате секс символ. А сега сериозно смятам, че всяка жена трябва да има малко от секс символ в себе си, независимо на каква възраст е. Без обзира колко година има. Доколко близък е бил твоя съпруг с Лейди Даяна? Чувала съм, че тя много го е харесвала като тенисист и те са се познавали. Мой съпруг е често... Моят съпруг всяка година е играл на Уимбълдън в Лондон и зная, че Лейди Даяна често е посещавала турнира, наблюдавала е мачовете. И то не само на моя съпруг. Знам, че той изключително много е уважавал Лейди Даяна и че е бил изключително щастлив от това, че тя е посещавала неговите мачове. Долазила на негове мечове и мислим да су било како... Мисля, че всички тези клюки, които са съществували за връзката между тях двамата, са изключително нелепи. На него му е било много приятно, че тя е посещавала негови мачове и останал един от най-хубавите му спомени. Една снимка с Лейди Ди, когато са се запознали. Када са се упознали. В сръбската музика има много звезди, но има две големи емблеми – Лепа Брена и Цеца Величкович. Да. Приятелки ли сте или конкурентки? Я лично мисля... Аз лично считам, че нито Цеца, нито аз имаме конкуренция. Всеки певец си има своята пътека, по която върви, и всяка птичка си има своя тембър и пее със своя тембър. Ние сме добри приятелки. Освен това, когато имате толкова голямо семейство, както аз имам, и сте с толкова много ангажименти, колкото аз имам, обръщате много повече внимание на семейството, отколкото на колегите от шоу-бизнеса. Аз уважавам всички хора, които се занимават с музика. Изветно ценим, волим и пощери. В какво ти превъзхождаш Цеца Величкович като певица и в какво тя е по-добра?
Pa ja o tome ne razmišljam. На мен никога не ми е идвала тази идея да се сравнявам с някого. Никога не съм мислила по такъв начин да сравнявам кой е по-най, защото моята кариера започна през 1982 година и тогава изнасях по 2 концерта на ден. Пях в България пред 122 000 души. Пях и в Румъния пред 70 000 души. Снимах 5 филма, записах 18 албума. Имам собствена продукция от 90-та година. И дори към днешна дата аз знам всеки мой ангажимент за цели 5 години напред. Така че наистина не бих искала да се сравнявам с когото и да било. Ще кажа обаче само едно. Няма никой в нашата страна, който да е направил това, което аз направих. To što sam uradila ja. Когато една от най-харесваните певици на Балканския полуостров се срещне с най-добрата ни светска журналистка, разговорът обещава да е наистина интересен. Затова няма да губя моето и вашето време с излишни обяснения, а директно ще обявя поредната порция от интервюто на Кристина Патрашкова «Слепа Брена». Любопитно ми е дали следиш какво се случва в българския поп-фолк. Pa ja ono što... Аз следя всичко, което е актуално в момента. Това, което хората обичат. Зная, че вие имате изключително много хубави певици. Но лицето, което всички свързват с България и шоу-бизнеса, е само едно. И това е Азис. Kažete Bugarska, to je sigurno Azis. Mi smo u svakom slučaju... Ние си пишем, поддържаме връзката, но за съжаление нямаме възможност да се виждаме често, защото Азис работи изключително много. По същият начин, по който и аз го правя. Проблем, исти случай имам и я. Mislim da ne postoji muškarac... Смятам, че няма мъж в шоу-бизнеса, който да е направил повече от него. Jednog crnog muškarca iz svih boja i kolorita. Което според мен и според другите е на изключително високо, световно, професионално ниво. Na jednom svetskom, zaista profesionalnom nivou. Нямате ли впечатление от българските певици, жените? Чували ли сте кои са нашите звезди? Чували ли сте нещо за Преслава, Галена, Алисия? За Галена чух и според мен Галена пее изключително хубаво. Fantastično. A za ove ostale ne, zato što... За другите две изпълнителки, за съжаление, нищо не съм чувала. Не съм много запозната с тях, но нямам съмнение, че те са наистина красиви момичета. Всичките ви певици са такива. Sumnjati da su prave lepotice, to garantujem. Чудя се, след 35 години на сцената, дали вече не се усеща малко умора? Lično ću vam Мога да ви споделя, че лично аз смятах и усещах, че ще спра с тази дейност през 1990 година, защото се чувствах изморена. Работихме по 2 концерта на ден и толкова бях изтощена, че абсолютно вече не се вълнувах нито от кариерата си, нито от парите си. И след като си починах, разбрах, че това е моят наркотик и според мен е много по-хубаво да си взимам своята доза наркотик през музика, отколкото през нещо друго. Осъзнах, че не мога без енергията, която разменям с публиката. Ванга е един от факторите, които ми вдъхнаха най-голяма увереност. Тя ли помогна тогава в този много труден момент? Да, kada mi je rekla... Тя ми каза, че ще пея през целия си живот, че ще построя здание във вид на сграда, в което ще работят всички певци от Балканите, че аз ще правя нещо, което ще се показва на голямо бяло платно и най-важното, че ще идвам през септември месец до година отново в България. В този момент помислих, че това е невъзможно, защото реших, че през следващата година изцяло ще се отдам на отдих и почивка. Аз дойдох следващата година през септември и така, както виждате, аз все още пея. Сега тази година ще имам юбилей. 35 години на сцена. Мисля, че никога до тогава не съм имала среща с човек, който да ми каже в прав текст такава добра истина. Изключително много съжалявам, че Ванга не е между нас днес.
за да ни каже още много истини за живота ми. Jer je ona rekla istinu. А каза ли нещо, което не е било чак толкова приятно? Ne, nije mi rekla Не, тя не ми предрече нищо лошо. Аз единствено се страхувах за войната в бивша Югославия и отправих въпрос дали ще има война. Тя ми отговори дипломатично. Там, където ще бъдеш ти, там няма да има война. И наистина, там, където аз живеех, нямаше война. Но за съжаление война имаше в бивша Югославия и страната се разпадна. А това е наистина жалко за една толкова хубава и красива страна. tako jednu veliku zemlju. За 35 години на музикалната сцена животът на Лепа Брена е бил свързан с многобройни пътувания, препълнени концертни зали и верни фенове от различни националности. За мен е чест да обявя, че звездата избра именно Папараци за своята лична изповед. Преди време имаше много инциденти. Счупи си двете ръце, крака, други здравословни проблеми. Сега как си? Всеки човек, когато му се случва нещо, смята, че то е необикновенно, че само на него може да му се случи нещо подобно. Имала съм 2 пъти изключително сериозни проблеми. Първият – с тромб в крака. Тогава бях настанена в болница с опасност за живота. Преди 2-3 години, за съжаление, счупих и двете си ръце. След 6 месеца отново си счупих дясната ръка. Тогава реших да започна да работя върху себе си, да контролирам тялото си. Аз имам проблем, наречен хиперактивност, и мозъкът ми работи изключително бързо. В някои случаи мозъкът ми работи по-бързо и от компютър. Заради това дори ми се наложи да започна да работя по-бавно с компютър. Danas se osjećam odlično. Днес се чувствам перфектно. И внимавам как ходя, как се разхождам и вече не бързам за никъде. više ne žurim nigde. А как са децата, синовете? Обикновено децата на известните родители са малко разглезени, защото са презадоволени с всичко. Pa ono što Факт е, че нашите деца пораснаха в изобилие, в големи къщи, в скъпи училища с лични шофьори и бодигардове. Децата ми имат желание да излязат от нашата сянка. И аз, и съпругът ми се опитваме да им разкажем, че това да си известен не означава задължително да бъдеш щастлив. И да ги научим те сами да успеят. Да не се сравняват с нас, родителите си. И двамата със съпруга ми, Боба, сме горди за начина, по който сме ги възпитали. ponosni i Boba i ja kako smo ih vaspitali, sigurno da jesmo. Не ти ли се иска вече да станеш баба, да имаш внуци? Da, jako bi volela da moja sestra... Моята сестра има 2 внучета – Доминик и Виктория. И аз много ги обичам и считам, че аз ще бъда най-щастливата баба на света, когато имам собствени внуци. Ja biti najsrećnija baka na svetu kada budem dobila svoje unučice. Изпитваш ли страх буквално за живота на децата си, защото ти преди време преживя голям ужас с отвличането на единия от синовете ти? Мисля, че в момента, в който родиш собствено дете, се страхуваш за него през целия си живот. И считам, че откакто се родиха моите деца, не съм спала наистина спокойно нито за миг, но аз не правя изключение. Сигурна съм, че всички майки треперят по същия начин върху своите деца. Ние сме по-възрастни и носим тази отговорност. Аз съм на мнение, че децата ни са възпитавани и от родителите, и от училището, и от улицата. Oni tek jednoga dana saznaju da li ste vi uspešni. Когато децата са малки, на тях са им необходими майка, баща, баба, дядо, хора, които им дават любов, Deci trebaju roditelji, treba baka, deka, tata i mama u а не известни и богати родители. Decu vaspitavaju najviše roditelji i daju im ljubav, je li tako? Кой е твоят грях? Šta je moj greh? Ja sam bezgrešna. Аз съм безгрешна. Tako da ja ne mogu da razmišljam koji je moj greh. Možda je... Не знам точно какъв е моят грях, но ако може да се нарече грях,
Често ставам през нощта и похапвам сладичко. Отрязвам половин торта, отивам в леглото и нарочно се тъпча. И си казвам: Брено, никога не си позволявай нещо да ти липсва. Eto, to je recimo moj greh. Сладкото е моят грях. Искам много да благодаря за участието, за гостуването. Желая много здраве и желая в най-скоро време да станеш най-щастливата баба. Hvala vam, najlepše, divno i lepo je. Благодаря много. Изключително съм щастлива, че отново съм в България. И искам да отправя специални поздрави на всички зрители. Ще се видим в Пловдив на 8 април на моят концерт. Заповядайте! Pozdrav od vaše Lepe Brene i vidimo se u aprilu u Plovdivu.